Днес е 21 юни 2021 година и сме при Черковния храм Свети Георги Победоносец в село Черничи. Днес тук се празнува Свети Дух. Той се отбелязва 51-я ден след Великден. Свети Дух се смята и за празник на цяла Македония. Народът се нарича празника Духов ден. Счита се, че на този ден мъртвите се прибират, след като са били пуснати на Велики четвъртък. Вече има и трапези. Виждаме казани, как приготвят за курбана, който ще бъде светен от отец Белизар. Цялата страна, роднини, приятели. Здравейте, господин кмете. Здрасти. Какъв празник честваме днес в Евросело Черниче? Свети Дух, празника на нашето село. Даваме курбан за здраве за цялото село. Браво. Да. Ще има гости от цялата страна. Гости, да. Всички са поканени, всеки е добре дошъл. Има храна за всички, места за всички, под дебелата сянка, под чинара. Прекрасно. Голям празник за цялото село. Голям празник, да, за здраве на цялото село. Отец Велизар освещава курбаните. Сега ще го светят, да. Да. Добре. Благословене си, Христе Боже наш, и же премудри в Отце явлени, пославим Духа Святаго. И те ми уоблей селеною, че овеко любче слава Тебе. И Сина, и Светия Дух. Амин. Осъщава се тези ястък месо, червота на Пресветия Дух и честноръсно тази Светена Мода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Осъщава се тези ястък месо, червота на Пресветия Дух и честноръсно тази Светена Мода в името на Спаси Господи люди Твоя и благослови достояние Твое победи православному българскому народу на съпротивния даруя. Това е персоналът, който е подготвил курбаните от вчерашния и днешния ден. Подготовката беше още от вчера. Сега почти всичко е готово. От малко курбана ще бъде раздаван на гостите. Няма Отец, здравей! Какъв празник имаме днес в Евросело Черниче?
Днеска е празника на Свети Дух. Този Свети Дух, който Господ Исус Христос го обеща на своите ученици и апостоли, и който чухме, че в Светото Евангелие слиза във вид на огнени езици върху тях. Огнени езици, ако се замислиме защо точно върху огнени езици, може би ще стигнем до подозрението, че както огъня има своя собствена сила, така Господ даде и сила на своите ученици да ходят да проповядват без страх при различните народи и да ги кръщават в името на Отца и Сина и Светия Дух. И обеща, че всички тези, които се кръстат и приемат Духа Святаго, те ще бъдат спасени. Благодаря, Отец. Приятен ден. Ти си могла да не се сърдиш, бе. Йотър да се минава. Да, не мога да се минава. Минава и се излиза. Това е целта да е Горе се вижда, че е започнало изписването на храма. Ето и трапезите. Тук е белата сянка. Пристигат още гости. Черниче, бившия път от София до Солун, допреди да се построи магистрала Е-79.